Павел, с Божията воля, апостол на Исус Христос, и брат Тимотей, до святите и верни братя в Христос, които са в Колос, благодат и мир на вас от Бога нашия Отец и от Господ Исус Христос. Благодарим на Бога, Отец на нашия Господ Исус Христос, като се молим винаги за вас, понеже чухме за вашата вяра в Христос Исус и за любовта ви към всички светии, по причина на онова, за което се надяваме, което се пази за вас на небесата, за което сте чули преди това в истинското слово на благовестието, което дойде до вас, както то принася плод и расте и в целия свят, така и между вас, от деня, когато чухте и наистина познахте Божията благодат, както сте я и научили от нашия възлюбен съработник Епафраз, който е за нас верен Христов служител, който ни и извести за вашата любов в духа. Затова и ние от деня, когато чухме за това, не преставаме да се молим за вас и да искаме от Бога да се изпълните с познанието на Неговата воля, чрез пълна духовна мъдрост и разбиране, за да постъпвате достойно за Господа, да му бъдете угодни във всичко, като принасяте плод във всяко добро дело и като растете в познаването на Бога, подкрепени с пълна сила, съобразно с Неговата славна мощ, за да издържите и дълготърпите всичко с радост, като благодарите на Отца, който ни удостои да участваме в наследството на светиите в светлината, който ни избави от властта на тъмнината и ни пресели в царството на своя възлюбен син. В него имаме изкуплението си, прощението на греховете, в него, който е образ на невидимия Бог, първороден преди всяко създание, понеже чрез него бе създадено всичко, което е на небесата и на земята, видимото и невидимото, било престоли или господства, било началства или власти, всичко чрез него бе създадено, и той е преди всички и всичко чрез него се сплотява. Той е и глава на тялото, т.е. на църквата. Той е началото, първороден от мъртвите, за да има първенство във всичко, защото Отец благоволи да всели в него съвършената пълнота и чрез него да примири всички със себе си, и земните, и небесните, като въдвори мир чрез него с кръвта, пролята на неговия кръст. И вас, които бяхте някога отстранени и врагове по разположение чрез злите си дела, сега примири чрез неговата смърт в плътското му тяло, за да ви представи пред себе си святи, непорочни и безупречни. Ако останете основани и твърди във вярата, и без да се помръднете от надеждата, открита на вас в благовестието, което сте чули и което е било проповядвано на всяка твар под небесата, на което аз, Павел, станах служител, сега се радвам в страданията си за вас, като от своя страна допълвам недостига на Христовите скърби в моето тяло, заради Неговото тяло, което е църквата, на която аз станах служител по Божията наредба, която ми беше възложена заради вас, да проповядвам напълно Словото на Бога, т.е. тайната, която е била скрита за векове и поколения, а сега се откри на Неговите светии, на които Божията воля беше да яви какво е богатството на славата на тази тайна между езичниците, т.е. Христос между вас, надеждата на славата. Него ние възгласяваме, като съветваме всеки човек и поучаваме всеки човек с пълна мъдрост, за да представим всеки човек съвършен в Христос. Затова и се трудя, като се подвизавам според Неговата сила, която действа в мен мощно. Защото желая да знаете каква голяма борба имам за вас и за онези, които са в Лаодикия, и за онези, които не са ми виждали лично, за да се утешат сърцата им и свързани заедно в любов за всяко обогатяване, със съвършено проумяване да познаят Божията тайна, т.е. Христос, в когото са скрити всички съкровища на премъдростта и на знанието. Това ви казвам, за да не ви измами някои с убедителни думи, защото, ако и да не съм с вас телом, пак духом съм с вас и се радвам, като гледам вашата уредба и постоянството на вашата вяра спрямо Христос. И така, както сте приели Христос Исус, Господа, така и ходете в Него, вкоренени и назидавани в Него, утвърждавани във вярата си, както бяхте научени, като изобилствате в нея с благодарение. Внимавайте да не ви заплини някой с философията си и с празна измама по човешко предание, по първоначалните учения на света, а не по Христос, защото в Него обитава телесно цялата пълнота на Божеството. И вие имате пълнота в Него, който е глава на всяко началство и власт.
В него бяхте и обрязани с обрязване, извършено не от ръка, а с обрязването, което е от Христос, като съблякохте плътското тяло, погребани с него в кръщението, в което бяхте и възкресени с него, чрез вяра в действието на Бога, който го възкреси от мъртвите. И вас, които бяхте мъртви чрез прегрешенията си и необрязаното си плътско естество, вас съживи с него, като прости всичките ви престъпления и като залечи противния ни в постановленията му закон, който беше враждебен към нас, махна го отсред нас и го прикова на кръста, и като обезоръжи началствата и властите, изведе ги явно на показ, като възтържествува над тях чрез него. И така, никой да не ви осъжда за това, което ядете или което пиете, или за нещо относно някой празник или новолуние или събота, които са сянка на онова, което ще дойде, но тялото е Христово. Никой да не ви отнеме наградата с измама, чрез самоволно смирено мъдрие и поклонение на ангели, като наднича в неща, които не е видял, и напразно се надува с плътския си ум, а не държи главата Христос, от когото цялото тяло, снабдявано и сплотено чрез ставите и жилите си, расте с нарастване, дадено от Бога. Ако сте умрели с Христос относно първоначалните учения на света, то защо като че ли живеете в света, се подчинявате на постановления, като не се докосвай, не вкусвай, не пипай, които всички се развалят от употреба според човешки заповеди и учения. Тези неща наистина имат вид на мъдрост и произволно богослужение и смирение и в нещадене на тялото, но не струват за нищо в борбата против угаждането на тялото. И така, ако сте били възкресени заедно с Христос, търсете това, което е горе, където седи Христос, отдясно на Бога. Мислете за горното, а не за земното, защото умряхте и животът ви е скрит с Христос в Бога. Когато Христос нашият живот се яви, тогава и вие ще се явите с Него в слава. Затова умъртвете природните си части, които действат за земята – блудство, нечистота, страст, пагубни похоти и сребролюбие, което е идолопоклонство, поради които идва Божият гняв върху рода на непокорните, в които и вие някога сте ходили, когато живеехте в тях. Но сега отхвърлете и вие всичко това – гняв, ярост, злоба, хулене, срамно говорене с устата си. Не се лъжете един друг, понеже сте съблекли вече стария човек с делата му и сте се облекли в новия, който се подновява в познание по образа на този, който го е създал, където не може да има грък и юдеин, обрязан и необрязан, варварин, скит, роб или свободен, но Христос е всичко и във всичко. И така, като Божии избрани, святи и възлюбени, облечете се в милосърдие, благост, смирение, кротост, дълготърпение, понасяйте се един друг и един на друг си прощавайте. Ако някой има оплакване против някого, както и Господ ви е простил, така прощавайте и вие. А над всичко това се облечете в любовта, която свързва всичко в съвършенството. И нека царува в сърцата ви Христовият мир, за който бяхте и призвани в едно тяло, и бъдете благодарни. Христовото Слово да се вселява във вас богато, с пълна мъдрост се учете и се увещавайте с псалми и химни и духовни песни, като пеете на Бога с благодат в сърцата си. И каквото и да вършите, с слово или дело, вършете всичко в името на Господ Исус, като благодарите чрез Него на Бога Отца. Жени, подчинявайте се на мъжете си, както прилича в Господа. Мъже, обичайте жените си и не се огорчавайте против тях. Деца, покорявайте се на родителите си във всичко, защото това е угодно на Господа. Бащи, не дразнете децата си, за да не се обесърчават. Слуги, покорявайте се във всичко на господарите си по плът, като работите не за очи, като да угаждате на човеци, а със сърдечна простота, като се боите от Господа. Каквото и да вършите, работете от сърце като за Господа, а не като на човеци, понеже знаете, че за награда от Господа ще получите наследството. Слугувайте на Господ Христос, защото който върши неправда, ще получи обратно неправдата си, и то без лицеприятие. Господари, отдавайте на слугите си безпристрастно това, което е справедливо, като знаете, че и вие имате Господар на небесата. Постоянствайте в молитва и бдете в нея с благодарение. Молете се още и за нас, да ни отвори Бог врата за Словото, така че да говоря тайната,
която е в Христос, за която съм и в окови, да я изявя така, както трябва да говоря. Подхождайте с мъдрост в отношенията си с външните, като изкупвате благовремието. Това, което говорите, да бъде винаги с благодат, подправено с сол, за да знаете как трябва да отговаряте на всекиго. Що се отнася до мен, всичко, което ще ви каже любезният брат и верен служител и съработник в Господа Тихик, когато пратих до вас, именно за това, да научите за моето състояние и той да утеши сърцата ви. Изпратих с него и верния и възлюбен брат Унисим, който е от вас. Те ще ви кажат всичко за тук. Поздравява ви Аристарх, който е затворен с мен, и Марко, племенникът на Варнава, за когото получихте поръчката, ако дойде при вас, приемете го. И Исус, наречен Юст, от обрязаните, тези са единствени мои съработници за Божието царство, които са ми били утеха. Поздравява ви Епафраз, служителят на Исус Христос, който е от вас и който винаги усърдно се моли за вас да стоите съвършени и напълно уверени във всичко, което е Божията воля, защото свидетелствам за него, че се труди много за вас и за тези, които са в Лаодикия и Фиерапол. Поздравяват ви възлюбеният лекар Лука и Димас. Поздравете братята, които са в Лаодикия и Нимфан с домашната му църква. И като прочетете това послание помежду си, наредете да се прочете и в Лаодикийската църква. И онова, което е от Лаодикия, да го прочетете и вие. И кажете на Архип: внимавай в службата, която си приел от Господа, да я изпълниш. Поздрава пиша аз, Павел, със собствената си ръка. Помнете оковите ми. Благодат да бъде с вас. Амин.